Васил Илиев. Васил Илиев, наричан от мнозина императора, започва като национален шампион по класическа борба, но бързо прехвърля физическата си сила към по-доходоносни дейности. В края на 80-те години той и бъдещият кръстник Иво Карамански са арестувани в Чехословакия за въоръжен грабеж, но обвиненията не издържат и след освобождаването си двамата заминават за Унгария, където започват да крадат автомобили и да извършват измами с валута и злато. През 1991 година Илиев се връща в България и регистрира ВИС, съкратено от Вярност, инвестиции и сигурност. Компанията е представена като охрана и застраховане, но всъщност събира рекет под формата на застраховки, охранява барове и кражби на коли, като персонал е съставен от бивши борци и негови съученици. Истинският бум на империята настъпва по време на югоембаргото. Чрез нелегално прехвърляне на петрол към Сърбия групата печели милиарди, а паралелно Илиев открива дискотеки по Южното Черноморие и започва да инвестира в туристически, зърнен и транспортен бизнес. До 1994 година към ВИС-2 вече са свързани над 150 фирми и повече от 5000 служители, а застрахователното дружество се превръща в монополист. Позицията му на най-влиятелния гангстер на Балканите се допълва от образа на меценат. Финансира спортни прояви, ресторанти и планира собствена банка, като според криминалиста Ботьо Ботев е искал да захвърли бухалките. Тази трансформация обаче приключва драматично. Вечерта на 25 април 1995 г. двама наемни убийци го пресрещат на тясна, разбита улица в квартал Гоце Делчев, докато пътува с Мерцедес към ресторанта си Мираж. Те стрелят от 2-3 метра с заглушители. Заради дупките колата се движи едва с 20 км в час и охраната в следващия автомобил не успява да реагира. От изстреляните 17 куршума, 2 пронизват главата на Илиев, а трети рамото му. Убийството му остава неразкрито и подхранва подозрения, че императорът е станал жертва на война между бързо легализиращите се криминални структури. Абонирай се за канала и натисни камбанката, за да не изпускаш още такива видеа. Георги Илиев. Георги Илиев, по-малкият брат на Васил, е висок спортист с късо постригана коса и внушителна физика. Роден през 1966 г. в Кюстендил, той е републикански и балкански шампион по борба, но ранната му биография е белязана от криминални присъди. През 1986 г. е осъден на 11 години затвор за участие в групово изнасилване, а година по-късно е задържан за кражба на автомобил и фалшиви документи. След освобождаването си и убийството на брат му през 1995 г., той първоначално отказва да поеме ВИС-2, но в крайна сметка го прави и започва да се представя като бизнесмен, заявявайки пред журналисти: бяхме борци, вече сме бизнесмени. В легалния сектор Илиев инвестира значителни средства. След 1995 година групата му влага милиони левове в туризъм и хотелиерство, придобивайки емблематично софийски обекти, като например минералната баня Мария Луиза, магазини на булевард Витошка и дори част от Южния парк, предоставени от Общинското дружество Софийски имоти. Той купува и футболния клуб Локомотив Пловдив и превръща компанията Вай Холдинг в обединение с десетки фирми, контролиращи застраховане, туризъм и недвижими имоти. Тези инвестиции му носят репутация на предприемач, но обществената памет не забравя, че под шапката на застраховането ВИС-2 продължава с рекет, нелегален трафик и силово събиране на дългове. В личните си появи Георги Илиев демонстрира разточителен стил. Сватбата му през 1994 г. събира водещи фигури от подземния свят, като Филип Найденов Фатик, Младен Михалев Маджо и Димитър Димитров Маймуняка. Макар да се представя като благодетел и собственик на футболен клуб, той не престава да се сблъсква с закона. През 2000 година е осъден на хулиганство след побой в дискотека и трябва да плати обезщетение. Медиите свързват името му с наркосхемите в Югозападна България, а според МВР борбата за контрол на пазара го поставя в конфликти с други фигури. На 25 август 2005 г. Илиев е застрелян с един куршум в сърцето от снайперист пред собственото си заведение Буда бар в Слънчев бряг. Според източници от разследването, причината за покушението е спор за контрол върху наркотиците в региона. За убиец е посочен Васил Арарски по прякор Райко Кръвта, който също е убит няколко месеца по-късно. Смъртта на Георги Илиев слага край на ерата братята Илиеви, но създадената от тях схема продължава да влияе на бизнеса и подземните мрежи години наред. Иво Карамански. Иво Карамански, познат като Кръстника, съчетава в себе си спортната дисциплина на шампион по кану-каяк и безпощадната предприемчивост на един от първите босове на прехода. Роден през 1959 г. в София, той губи майка си в катастрофа и израства в спортното училище Чавдар, където става балкански шампион. Зад привидно тихия външен вид обаче се крие биография, осеяна от присъди. Още през 1980 г. военният съд го осъжда,
а през следващите години срещу него се водят дела за укривателство, измами и фалшифициране на банкноти. През 1990 година той е арестуван в Прага като лидер на банда за кражба на автомобили, екстрадиран е в България, но е освободен заради липса на опасност. В началото на 90-те Карамански превръща криминалната си мрежа в империя. Той основава фирмата Корона и изгражда около нея десетки дружества. Корона Иншуранс – застрахователна компания, Корона Арт, Bullfish, Multifarma, Темида 98 и други. А през 1996 година получава права да използва 60% от водите на язовир Кърджали за развъждане на риба. Подобни сделки намекват за връзки с висши държавни чиновници. Медиите отбелязват, че концесията е получена след натиск от вице-премиера Светослав Шиваров. Макар застрахователният му бизнес да губи лиценз наред с конкурентите ВИС и СИК, кръстника бързо се преориентира към производството на кетчуп, развъждане на есетрова риба, валутна търговия и дори дини. Предприемаческият талант му носи състояние оценявано на най-малко 30 милиона долара. Карамански управлява бизнеса си като истински кръстник. Полицията го свързва с рекет, пране на пари и кражби на коли, а през 1992 година основава охранителния съюз Справедливост, зад който се крие опит за контрол над частните превозвачи и тютюнопроизводителите. Наричан главата на софийския андерграунд, той е подсъдим за изнудване и заподозрян в поръчки за побой. Въпреки това се опитва да изгради публичен образ на патриот. Кандидатира се за депутат през 1994 година и обвинява правителството в петролни далавери. В края на 1998 година възходът му приключва трагично. По време на гюляй във вила в столичния квартал Симеоново, Карамански е застрелян от пияния си познат Стефан Важарски. Убиецът получава доживотна присъда. Смъртта на кръстника показва крехкостта на подземните съюзи. Официално никой не поема отговорност за престъпленията му, а компаниите му продължават да съществуват в други ръце. Карамански остава символ на прехода. Спортист, превърнал се в олигарх, чиято империя се гради върху смесица от законни приходи и криминален натиск. Илия Павлов. Илия Павлов Найденов е може би най-цветната фигура в българския преход. Бивш борец, бизнесмен и меценат, който успява да събере в едно богатство, политика и митове. Роден през 1960 година в Долни Богоров, той е републикански шампион по борба и служи като офицер в армейската спортна школа. В края на 80-те създава първата си фирма Multi-Art, а през 90-те създава конгломерата Multigroup. Източниците му на финансиране остават сянка, но бизнесът му се разпростира от енергетика и металургия до хотели, туризъм и банкови операции. През 2002 година полско списание оценява състоянието му на 1,5 милиарда долара. В легалния свят Павлов изглежда като патриот и благодетел. Той оглавява настоятелството на храм-паметника Свети Александър Невски, дарява щедро на църкви и манастири и дори демонстрира привързаност към родолюбиви каузи. В периода от 1994 до 1999 е собственик на футболния клуб ЦСКА, а през 1998 година получава американско гражданство. Той е член на Конфедерацията на едрите индустриалци и на бизнес клуба Възраждане, което му осигурява достъп до властови кръгове. Под повърхността обаче Multigroup се свързва с андерграунда. Павлов е описан като мафиот и масон, а според дипломатически доклади Multigroup е замесена в контрабанда на петрол и оръжия, пране на пари и участие в схемите на руските служби. В началото на 90-те той става съдружник на Иво Карамански в застрахователна компания и участва в силово застраховане, а конкурентите му го обвиняват, че поръчва побои на бизнес съперници. Самият Павлов умело балансира между легалния бизнес и сивата икономика, използвайки контакти от бившата държавна сигурност и политическите партии. На 7 март 2003 година мистериозната му кариера завършва от куршум на снайперист. Малко след 18 часа Павлов излиза пред централата на Multigroup в София и е пронизан смъртоносно. Убийството му обаче остава неразкрито. Погребението се превръща в държавно събитие. Опелото е отслужено в столичната църква Свети Неделя пред патриарх Максим и десетки високо поставени лица. Смъртта му поставя край на ерата на Multigroup, но и до днес слуховете за неговите връзки с тайните служби и участието му в поръчкови убийства продължават да будят страх и любопитство. Младен Михалев – Маджо. Младен Йорданов Михалев, известен като Маджо, е една от най-трудно достъпните фигури на андерграунда. Висок, мускулист, бивш борец, той се озовава от залите на Левски Спартак директно в сенчестите застрахователни фирми. В началото на 90-те е сред основателите на СИК, структура, която под прикритието на охрана и застраховане контролира рекет, контрабанда и наркотрафик. Михалев обаче представя себе си като предприемач и масон. Създава десетки фирми в България и офшорни юрисдикции, зад които според дипломатически доклади се крие пране на пари.
Силата на Маджо се дължи на политическите му връзки. Съветници от бившата държавна сигурност, сред които генерал Любен Гоцев, му помагат да създаде империя от охранителни фирми. Чрез СИК, Михалев и партньорите му Румен Николов и братята Маринови придобиват банка и хотели, което официално легализира капитала, натрупан от рекет. Но и покушенията не липсват. В средата на 90-те е ранен при стрелба, а след убийството на неговия довереник Милчо Бонев по прякор бай Миле през 2004 година, Михалев напуска България и се установява в Швейцария, за да избегне нови атаки. Формално Михалев е бизнесмен, който държи акции в застрахователни, строителни и туристически дружества. Обаче дипломатически доклади го поставят сред босовете на организираната престъпност. Слухове за сделки с оръжия и пране на пари го съпътстват, но никога не е осъждан. Предпочита да остане в сянка и да управлява капитала си зад кулисите. Образ, който съчетава свръхбогатство и мистерия. Румен Николов, Пашата. Румен Гоцов Николов, по прякор Пашата, завършил право, но вместо адвокатска практика избира силовото застраховане. Той е сред основателите на СИК и участва във всички нейни структури. От нефтения търговец Интерпетролиум до застрахователното дружество Спартак. Хладнокръвен и пресметлив, Николов предпочита договорите пред зрелищния рекет, но зад фирмите му IN-80, Сенатор PM и IGM стои здрава мрежа от бодигардове и подземни връзки. В легалната икономика Николов участва в десетки фирми, от Омега 9.3 и Арена 9.5 до нощни клубове. Става съдружник на Бойко Борисов в охранителни фирми, което му осигурява политически чадър. Този официален облик го държи далеч от медиите и съдебната система. Независимо от легалните инвестиции, името му неизменно се свързва с силово застраховане, пране на пари и контрабанда. Някои източници го описват като посредник между мафията и бившите служби. Слухове за поръчки на убийства никога не са доказани, но прозвището Сивия кардинал го следва, защото остава в сянка дори когато партньорите му Маринови са обвинени в подготовка на 3 убийства. Братята Маринови. Красимир и Николай Маринови, по прякор Големият и Малкият Марген, са бивши високи борци, които се превръщат в двигатели на силовите групировки. Родени в Елин Пелин, те започват с Иво Карамански, регистрирайки Фортуна Р и по-късно влизат в Интергрупен Партнърс. Заедно с Младен Михалев и Румен Николов основават СИК. Легалните им фирми включват транспортния Крас Авто и туристически дружества, а в София държат дискотеки и тенис клуб. Под повърхността обаче те се славят със свирепост. През 1993 година организират насилствено отвличане в спортния комплекс Дескрим, което предизвиква кървава война между групировките. След това бягат в Гърция, но продължават да управляват мрежата си оттам. В последвалите години техните имена се свързват с бомбени атентати и показни разстрели. През 2004 година взрив в Булуинс се счита за предупреждение към Красимир Маринов. През 2006 година са обвинени, че подготвят убийствата на финансиста Николай Дамянов, генерал Любен Гоцев и бизнесмена Иван Тодоров по прякор Доктора. Прекарват месеци в ареста, но са оправдани поради липса на доказателства. Въпреки полицейските операции, те рядко са осъждани. Разкази за контрол над нощни клубове и паркинги, за чадъри от висши политици и за изчезващи конкуренти ги обграждат с мрачна слава. Днес братята се представят като законни бизнесмени, но слухове за стари поръчки и неизплатени дългове продължават да ги преследват. Символ на безмилостната епоха на 90-те. Поли Пантев. Пантю Пантев, по-известен като Поли Пантев, се отличава със стройна фигура, спокойни маниери и хладен интелект. Качества, които му помагат да се превърне в една от най-загадъчните фигури на подземния свят. Роден през 1961 година, той започва като събирач на дългове в кръга на ВИС, но бързо се преориентира към трафик на кокаин. Официално притежава няколко фирми за консултантски услуги и търговия, с които поддържа образ на легален бизнесмен. В действителност е сочен от медии като един от главните играчи в наркотрафика между Южна Америка и Балканите. В подземния свят Пантев се прочува със своята безкомпромисност. Той работи първоначално за ВИС, но по-късно се преориентира към конкурентната групировка СИК, като печели репутация на посредник в сделки с наркотици и оръжия. Според полицейски източници е отговорен за контрабанда на стотици килограми кокаин, а в един момент изчезва половин тон от стока, принадлежаща на колумбийски картели. Тази смелост му навлича гнева на конкурентите и в следващите години Пантев оцелява няколко покушения, включително бомбени атаки в София. След поредица от опити за убийства, Поли Пантев напуска България и се установява на остров Аруба в Карибите. Там обаче неговия късмет изтича. На 9 март 2001 година той е застрелян от наемен убиец, докато е на почивка със семейството си. Убийството е изпълнено показно,
Стрелецът го доближава на плажа и го убива с няколко куршума. Полицията предполага, че поръчката е дошла от конкуренти в наркосхемите. Смъртта на Пантев изпраща сигнал към всички играчи. В свят, в който се пренасят милиони, предателството не остава без отмъщение. Легендата за Поли Пантев остава като урок за тънката граница между легалния бизнес и криминалното богатство.